Здравейте, искам да ви дам един съвет за снимане на цветя, като първо ще направя снимка от възможно най-обичайният ъгъл за снимане на цвета, а именно отгоре надолу и получаваме нещо такова. Ако искаме обаче снимката да не е банална, да предизвиква някакъв визуален интерес, трябва да търсим нестандартен ъгъл, а именно нещо такова, нещо от нивото на цветето, да кажем. И за да засилим ефектът от снимката, можем да го понапръскаме с вода, без да чакаме естествено да завали дъжд, и се получава нещо такова. Така вече можем да видим каква е разликата, само че малко ще увеличиме. Ето първата снимка, по възможно най-стандартния начин снимано от цветето. Втората снимка, вече нещата са коренно различни и естествено вече напръскано с вода. Мисля, че виждате и вие самите колко по-различно е цветето, а е снимано едно и също цвете с един и същи фотоапарат. Просто искам да наблегна именно на това, че много е важен ъгъла, под който се снима, в случая това цвете. Благодаря ви.